Да, я да питам. Кажи, Жено, тебе къде ти отиват парите всеки месец? Спечелих ли? Да видим, спечели. Къде ли? Не бе, никъде не отива печалбата. Не бе, спокойно. Спокойно. Отиде ми, че я си купа тази Nokia. Nokia съм я гледала в Шейн. Вой, къде ми отиде пилката, бе? Nokia съм я гледала в Шейн за 12 лея. Побиля ми и попадна ми косата от тебе. Но то толкова е един от им биле... така те. Добре. Аз ще спускам да гледам телевизия. Цените ли са дигане? Ти да ви са, не знам. Ало! Идвай да пием. Дали съм взела ракия ли, бе? И сега ще видиш ти какво съм взела. Стой! Звъна ти по вайба. Бацка, аз тъй така да си подпъя телефона. Я гледай какво съм взел, бе. Я. Йок, я гледай какво съм взел, бе, Гоше. Я виж какво съм взел, бе. Я гледай какия, бе, най-хубавата. Ако искаш, даже мога да изпия. Я гледай каква хубава ракия. Ма да казвай на жената. Айде, идвам, айде, чао. Бе, айде, идвай. Идваш ли, айде. Хей. Ще взема. Не вземай телефона, ако жената звънни. Бе, ще изслушай аз. Ще зрителна. Заева, ще пием ли, бе? Надявам се жената да не инсталира камера на беседката, че ще... жената. Не, бе, фалшива те. Сикам се, бе, пи. Няма да опиташ. Дали ти една глътка. Благодаря. Каква вкусна ракия. Бе, Гоше, бе, колко ми е хубаво. Вой, жената звъни. Ало, кажи ма. Какво ще кажа, бегну? Защо в шкафа имаш цяло жиже с ракия? Абе, защо, бе? Защо? Я казвай веднага. Жено, бе, бях се пайбил и си я бях взел за промивка, бе. Бях си я взел за промивка. Да. Гоше, бе, млъкни. Млъкни, бе, Гошо. Кой Гошо да млъкни? Кой Гошо да млъкни? Я бързо кажи, че имам и камера и мога да гледам. Стой да си намеря смартфона. То аз нямам. Стой да вия на камерите. Тук няма камери. Прибирай се. Веднага. Едно моя жена си легна се. Браво, бе. Ма сега не мога тук, че съм на работа. Ръмбим яко. Тук и машини, трактори. Загребвай, Гоше, загребвай. Това не е този Гоше, който пие. Колегата, Гошо, загребвай, дай. Пръста, загребвай. Дай. Добре, скъпи, ама остани там още малко, аз тук ще се забавлявам. И айде, чао. Примерно, ракията да ми... Аз пиях, че пия, че почва да някоя пиандуница. Како стана, тук щупих нещо. Да му се не знае, щупих вазата. Щупих огледалото. Той какво е, бе? Спа, че не знае за той.
бе, какво ми ста? Скъпи, защо ми се появяваш по нощите пиян, бе? Ей, пияндуник, ще ни говорят навсякъде в махлата, бе. Ти нормален ли си, бе? Ще ни говорят навсякъде в махлата. Ще прибивам честно. Ела тук, сега. Сега ще изядеш ти тази маса в главата. Искаш ли, бе? Жено, ти ли ще ме удаш, бе? Ти ли ще ме удаш, бе? Ти ли ще ме удаш, бе? Ти ли ще ме удаш, ти каза, бе? Ти ли ще ме удаш, бе, а? Ти ли ще ме удаш, а? Ти ли, бе? Ти ли, бе? Ти ли, бе? Ела ми тука, бе! Оно!